Кой каш? Вярно! Абе, аз това не бих по-носил спокойно. И аз. Само отпред ли? Абе, има дупка. Аз не бих го мятал. Аз не бих го държал. Като се удари нещо да се пръсне. Абе, майката да дупка пълна си. Как да не, бе? Ние не. То при удара и си за оттам. Да, къл. Вика, че голям сняг се връщам да го търся. Няма да може да мини според мен, защото и там стават през... Няма телефон. Дали играм на? А то само тук тъй. Като му фаниш челона, трябва да има инерция, иначе... Чакай, тук на байра баш ще оставиха, бе.